Здравейте, аз съм Влади. Аз съм Боян. Сега ще представим кратките Болстарс. И ще ви кажем, че гледаме много клипове на Слави де Клашърс. Добре. Хайде да видим кой имате сега. Гледай колко много карти. Вау! Това са големи фенове. Я да видим. А какво друго имате освен карти? А какво са? Фигурки, я покажете любимите си. Вдигни го, Дев, вдигни го, де. Вдигни го, покажи го на камерата, хайде. Рикосет. Я да видя, я. Това кое е? Баншил. Добре. Тара. Тара, добре. Пени. Не. Кое е това? Пени. Страхотно. Джейси. Беси, няма Джейси. Добре. От картата някой специално има ли? Гледай колко са много. Най-новата ми карта е роза. Я да видя. Ама пише Пени. Пени, да. Добре. Тук виждаме Джеси, Рикошет, Ел Примо, Пу, Франк, Тара. Кажете какво гледате вие всеки път? Гледам клипчета на Бол Старс и гледаме Слави де Клашърс почти всеки ден. Как играе, нали? Да. Ти, Влади, гледаш ли? Да. Харесва ли ти? Да. Имаш ли любима карта? Я покажи някоя любима карта. Пенито. Пенито, добре, показваме пенито. И? Я покажа. Да те показвам. Шели, има тук Бо. Да ти показвам. Чакам да ми показваш, хайде ще свършим клипчето, ще кажете чао на всички. Хайде се вижда само ли боси крачета вече. Тази кутийка. Това е... Какво е това? Мегабокс? Яко. Добре, хайде останете сега да кажете чао на всички. На мен любимата му карта е тази и ето тази. Я да видя. Старш се пени. Добре, хайде останете да кажете чао на всички. Чао! Чакай, кажи чао. Чао на всички, които ни гледат. Чао! Ние се забравихме тениските да ви покажем. И сега да се обратим и сега... Ще ви ги покажат. Хайде съберете се да вас снимам. Помните ли откъде ги купихме тези тениски? Да. Откъде? От Несебър. От Несебър, да. От Несебър. Да ги видим. Много са яки. Хайде, вече може да кажем чао. Чао.